Здравейте на всички, аз съм Александър и в момента ще снимаме на Слендър Ман. Да. Обърка. Малко. Да. Аре. Добре вече, 1 минута и 44 секунди става това видео, още не съм почнал игра. Добре, след 300 години вече стават даже 2 минути в момента гледам. 2 минути. 2 минути и още не съм и почнал игра с Гъчи Слендърман. Окей. Как наби спирачката й? Та по принцип, ако сега не са празнували, батко ми не празнуват. Ако батко ми не празнуваха това, дето било на положение баща й, той ще да остане до 9 часа тук, може да остане. Да? Нещо? Може да остане до късно. Той може да учи, обаче ти да чува. Няма да учи, бе, той научил. Научил той. Не казва. На срока да се намали бележките и да му оставят ниски бележки за година. Окей. Той не е като тебе втори клас. Това трябва да се взема там професия вече. Да вземе да учи, да не играе с... Айка му само са му с карали, дето се отишъл да вземе това малкия такова. Точно. Где го взе? От мазето ли? Да. Дядово баба не го ли видяха? Баба му даде ключа само. Може да си изкара колелото, да кара колело, ами това... Аз нямам колело. Колко ти нямаш колело? Нямам колело. Той ще си кара колелото и ти ще си караш таковата. Има такива пътеки, където няма деца малко. Може там да се кара колело. И трябва да кара. Защото той само папка. Папка.
Той остана 5 минути, няма интервал. Ако не знаете, с Mobizen се снима на такова на игра, иначе не може да взима. С Mobizen, ако искате да снимате влог с апарата на телефона си. Да. Шест минути. Ако чувате телевизора, това е на болен филм. Скъпи татко, не мога да ви опиша колко трудно е за мен да ви напиша това писмо. Една част от мен прелива от щастие, защото за първи път обичам някого с цялото си сърце. Но останалата част се разкъсва. Сърцето ми кърви. Проклинам се. Много късно ви срещнах. Отраснах при друга майка, с болката по баща си. Закачали се на вратата, мислех, че баща ми се връща. За съжаление, много късно останах ваша дъщеря. Когато ме приласкахте в обятията си, забравих за тежкото си и трудно детство. Но празнотата в мен така и не се запълни. Знам, че ви причиних много неприятности. Нараних ви с заядливото си поведение и вечните си претенции. Когато усетих, че ме обичате като собствена дъщеря, празнотата ме изчезна напълно. Изпълних се с обич и доверие към вас. Тогава разбрах, че едно дете... Добре, това видео малко стана дълго. Благодаря, че гледахте и бай-бай.